Толкова бе, аз ще викам. О, мързеливи, мързеливи. Един и 10, един и 15. Което е бапре, знай. Един и половина стръгвам. Един и половина? Един и 10. Нали каза 1,10 бе? Колко? 1,10. Да, бе, един и 10. Още два ли да трябва да направя? Може да човека иска да помени. Нали имаше един, ма. Той чака нас, бе, шопи. Най-работливия дед го чака ми половин час да излезни. Не излезна. Да те еба майката, да те еба в ушото му ударя. Да те има по кота. Вика, тъй как се върза. Удари един гибек бе. Лапа, лапа, Дай, лапа, лапа, дай. лапа, лапа. Така. Дай. Ай, тати. Дай. Ай, стъмби. Вау, моля, чекай, Мечо. Дай Таню. Не чекай, не мече. Дай Таню. Аз не мога. Айде, чао. Ади, чао.